Така, това са ми мъките. Така, значи. Те няма да даде тази пенсия, бе. Кога бе чакан тази пенсия, бе? Ето, пътищата, возиш се, тука, пропадаш. Няма ли да дойде този Бойко да оправи тези пътища? Живеем в Люлин, в апартамент. Ровим по кофите. Събирам от бокуците за ядене. Моето положение е много зле, който аз рова по бокуците. Събирам от бокуците за ядене. Дадоха ме в крайно нуждаещ в Народното събрание. Заплата не, пенсия, работа не може. Това живот ли е, ми кажи? Сега ще да проверя в 13-та кофа има ли нещо за хапване. Днеска съм на един маргарин.